Wow. Ja drash mos tema men. Ej, si ka dhe qa këtë dam qantë? Ja të këni këta qantë, të cel kufar. Në marina li? Që punë të nërë? Që? Anke tu? Anke tu? E. Si? Kësa e do la vista, men. Bella. Показвай, че ми има дед Марина, нали, понеже са ваши от неговия телефон и има номер в неговия телефон. Аз съм показвам, че аз съм имал неговия, нали, чухам. Да, дайде да снимам. Дайде. Нали, да пробвам само се не просто. Не, панорама. Внимание, ми се. Sì, faccio una foto. Как ще му обясниш за косницата сега? Тя му стихва вече. Един скелет му така. Кажи, че тук са такива войници от Финландия, от Русия. Ай, и тук се изправете. Минати моя апарат, бе. Ами те са си купили такъв. Абе, тъй. Това сигурно пак 800 аз. Айде, снимам. Ще имам гора там, че е. Да превъртам ли е сега? Да? Не, дай ми. Ти се ще жива. Аз викам да превъртам, това викам не. Сега ще снимам. Ей, чакайте ми снима с нашия. На фонтаните и ай на фонтаните, виж какви са хубави. Те имат ли там такива? Имат ли как? Кажи му, че това са единствените фонтани, такива мини в това. Ми тук в България, само ние имаме такава каскада. Върви там до тях, де. Ние побъркахме човека. А, Марила, ние побъркахме човек. Е, тук. Ай, чакай да дойда и аз. Ah, scusa, ma cosa io sto mangiando? Quello è importante, ma non funziona adesso. Marinska, kak je torta z orehi? Torta con il nocco, Кажи му, че такова дебел, значи торта с орехи. Айде, кажи му. Mangiare torta con non so come quello da comprare lungo. Ce l'hai ogni come si dice? Torta con quello più veloce ah sì Grazie.